Здравейте хора, днес ще правим стая, в която има игрални игри и такива всякакви неща. Но първо взема дарца. Ще там да го сложа някъде. Да, ще правим на гейминга стая. Не казвам ни на вас, просто не знам къде да го закачам. Това май ще бъде в две стаи, както и си мисля, но тук трябва да разчистим първо. Махаме боксинките на тайната, което няма да казвам. Бела бокс, дей. И аз бокс. И го виждате. Ама, какво да направим? Колкото виждате лебо х. За мен това пише. Хора, напишите, ако не искате да берем, дай 20 лайка. Да не бъда толкова скоро. Вие какво си мислите? Да не бъда гръб. Ще ви дам честта да ми пишете с какво, дали искате в друго мое видео да направя предизвикателство. Но първо вие избирате. Така че вие избирате предизвикателство в коментарите. Да. Айде. Вие можете ли? Напишете ми. Играли сте 99 нощи в гората на баба Челина. Тоест 99 да са followers. Играли сте, напишете ми в коментарите дали сте играли тази игра. Ако не ми напишете, няма да кача мое второ поредно. И аз второ. Да е втора част. Няма да кача. Така че ви давам 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Край. Написахте ли, който се написали? Мене хищ не ме интересува дали сте го написали. Айде. Аре, добре, ще ви дам още 10 секунди. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Край. Ми напишете от кое училище си сте, както виждате. Аз съм от Димитър Благоев. Естествено. Така че давайте. Чакам
коментари и такива неща. И кой стик да избера от тези, напишете ми пак в коментарите, но аз мисля за мен да е лилав, защото е най-добрия. И ми напишете, вие гледате ли Буи и Бинго? Това ми е последния въпрос към вас. Ако не напишете, давам ви 30 секунди. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23. Знаете ли, че аз съм роден на 23 юни месец. И не скоро, но все пак след една година, и аз след няколко месеца ще тя да кажа, когато влизаме в смотаното европейско, поне да го кажа за мене, защото наистина за мен е много смотано, сме